Тренировката за изграждане на атака срещу режизирана съпротива до грешен пас и контрапреса, свързана с мигновено връщане притежанието на топката, може да бъде свързана с идеите за изнасяне срещу режисирана преса на противника. Играем тактическа игра 11 на 11, наясно сме противника по какъв начин се защитава, когато ние вкараме топката в игра и можем спокойно да започнем играта от пас към централен защитник, като по този начин очакваме противника да противодейства. От тук по време на този пас 9 идва, да речем 7 номер не излиза срещу топката, 9 ще тича. Развиваме някакъв вариант за вертикален пас, тръгване на 7, слизане на 10, отклонена топка за крайен защитник. Тук имаме противник. Какво се иска от червения отбор? От червения отбор се иска вече да мислят за завършик на атака, което ще рече превентивни действия в защита при евентуална загуба на топка. Защитниците трябва да се преместят. Този вътрешен халф, да речем, след подаването ще иска да се предвижи напред. Другия трябва да е готов, за да можем да организираме те принципа. Седми номер може да е леко навътре или ако са му казали да стои широко, зависи от треньора. Както казахме, това е една нормална рамка на разположение преди последния пас. И четвърти номер от тук решава да играе с централен нападател, който иска топката, и този пас трябва да е грешен, за да може съответно девети номер да участва по спорната топка. Естествено, трети номер трябва да се опита бързо да изнесе топката, защото десети червения евентуално не е взел предварително позиция, и от тук да речем с един диагонален пас да се опитат да завършат атаката вече 100% активно срещу преса на противника. Условно това е идеята. Тръгваме, изграждаме атака, мислим превантивни действия за загуба на топка, играем грешния пас или на този грешен пас 9 се сбива, 10 му помага, 6 осуетява този пас в дълбочина, връщат си притежанието на топката и вкарват гол, или става това, което режисирахме при контратаката. До грешния пас се играе звучен изнасяния срещу режисиран съпротива, от тук нататък до излезнала топка се играе 100% активно и вече след всяка атака може топката един път да влиза от тук, един път да влиза от тук. След всяка атака, докато се групира треньора, може да каже няколко треньорски изисквания и точки, които са спазени или не са спазени. И като един отбор направи 5 атаки, другият отбор направи 5 атаки, ние ще протренираме за матча режисирано изнасяне срещу съпротива, контрапреса, и съответно другия отбор, ако знаем как атакува, можем да режисираме защита.